Когато бебето се роди, имунната му система не е пригодена за живота извън утробата, тъй като средата, в която е живяло 9 месеца, е тотално различна. Затова тази имунна система има нужда да съзрее и да се адаптира към новите условия на живот. И това става чрез развитието на така наречения микробиом или с други думи, добрите бактерии, които са неотменна част от нас и са критични за нормалното функциониране на нашия организъм. Британският кардиолог Дейвид Бейкър, например, лансира идеята, че човешкият организъм може да бъде програмиран да е здрав или да е болен още в самото начало от живота си, чрез влиянието върху това как се развива този микробиом. И той също казва, че ако пречим на развитието на тези добри бактерии, създаваме условия за различни възпаления в организма и за хронични заболявания в дългосрочен план, като например астма, различни алергии, автоимунни заболявания, затлъстяване и така нататък. И какво всъщност е ключово за развитието на един здрав микробиом? Като започнем от пълноценното хранене на майката през бременността и минем през вагинално раждане, когато е възможно, защото бебето взема бактериите от родилния канал на майката, контакт кожа в кожа между майката и бебето, защото бебето пък взема бактериите и от кожата на майката, кърмене, защото кърмата съдържа компоненти, които са храна за тези добри бактерии. И не на последно място, избягване на антибиотици, когато е възможно, и на една прекалена стерилност около бебето, тъй като бебето има нужда от тези бактерии и има нужда да се цапа.